Аз съм от тук, от камък и жар, от хляба със сол, от древен пазар. С кръвта на хайдути и на бунтари не ни плашат ни дъжд, ни пожари. Балканът, баща ми, планината зове, в сърцето ми бури и песен кове. Ние сме хора, корави, горещи, дълбоко си носим жилите вещи. Пригърбени често, но не и сломени, от лъжи излъгани, ала не слепи. Ще дойде денят, ще дойде пак зора, когато народа сам ще си избере съдба. И няма да молим, ще вземем с чест, ще вдигнем отново забравения жест, че род сме на будни и непокорни българи горди.